Здравейте, приятели, аз съм Валентин Трифонов и добре дошли в новото видео в канала. Виждате, намираме се в болна залата в Плевен и тук ще играем с първия гост в моя канал, кой ще е той, ще разберете след малко. Преди това, не забравяйте да оставите по един лайк на това видео, да се абонирате за канала, ако искате още много такива видеа. Тази поредица ще бъде свързана с мои приятели, които ще дойдат да се пробват срещу мен, после можем да поканим някои болни звезди, защо не. Представям ви първия гост в днешния канал, той е Адриан Фурниго! Нямам търпение да играем една панела боулинг, за да те бия. Това е да не забравяме. Тук победителя. Ако спечелиш, или урок с тебе, и с мене, урок с мене, на боулинг, или получаваш 20 лева. Не, 20 лева направо ще си ги взема. И така, нека да започваме. Искам предварително да се извиня, но подготовката ни не е добра и заради това има хора на среща записки. Извинявам се, за което следващия път ще бъдем малко по-подготовни. Преди да ударим първия удар, искам да кажа, че пистите не са намазани, т.е. нашия специален гост има доста голямо предимство, тъй като топката ще завива наляво надясно. Но, и ще го бия. Първа дупка. Сега аз трябва да отида на трайки, иначе съм загубил. Мале, една кега пак. Съм този. Let's go! Mole! Let's go! Няма се да връща в играта, както виждаме. Сега като има много хора по пистите, тъй като не знаеш кой ще отиде наляво, кой ще отиде надясно след. Не, това ще е много зле. Let's go! Не, почвам лека, по-лека да говориш. Let's go!
Пак една, маля, това е една кегла. Както виждате, нашия противник няма никакъв шанс срещу нас и заради това нека да се разправим хендикап от цели 40 точки. Защо не? Нека да има шанс да ни победи. Let's go! Това е почти невъзможно да го направя сега. Опитах се поне, това е най-малко. Let's go! Има ли въобще шанс да те победя? Има ли въобще шанс да те победя? Да. Добре, поне направих страйк. Тази игра, ако не бяха тези два трагични удара, освен страйковете, играта можеше да стигне и до 30 точки, което ще бъде рекорд на залата. Така, имайте предвид, че аз съм може би един от най-добрите играчи в Плевен, който иска да се пробва да пише долу в коментарите. Перфектна игра, какво да казва? 227. Има ли шанс въобще? Знаеш, противника ни разбрат, че просто сме невероятно талантливи играчи, заради това ако се бори това всичко тук, ще ни победи и ще ни вземе 20 лева. Защо не? Това са тогава най-лесните пари в живота ми, няма как. Мале, нищо. Вече гледахте това видео, ако я харесало, може да оставите по един лайк, който иска да предизвика, долу в коментарите да покажа как се прави, защото в момента може би съм в една от най-добрите форми. Знаете, че е малко шумно, но пак ви казвам, организацията е лоша. Другия път ще пробваме, че да го уверя. Друг път няма да има. Чао, приятели и приятели, че сте гледали. Чао,